Намираме се на границата с Турция. На това място някога е имало крепост. Крепост, която се е казала Скутарион. Скутарион. Са разполагали през нашия век наблюдателни съоръжения. Да, е това трябва да е била крепостта. Да. Ето ги, каманаците. Ами, сега ще ги отснимам. Скутарион. Биргото. Късно антична и средновековна. Естествено издигната тераса. Достъпът е от север и запад. От западния край има запазени останки на висок си. Западния. Западния къде? Западния трябва да е тука. А това трябва да е запад. Да, вижте. Юг е нататък. Юг е направо. Турция фактически. Е, там има някакви ситуи. Ето и са останките. Те военните тук са окупирали върха. То не е военните ми граничните. Да, ели. Каманака. Какво е останало? Това е място. Гледи останки. Тук са копали някакъв канал. Една голяма канара и тук се забелязва. За вода е. Да бе, през нашата епоха. Даже един кошер е тук се забелязва. Забелязваш ли го? Е там един кошер има. Отдолу е дерето. Да, той по изкусен начин е създаден. На този връх е имало... Антична крепост, тракийска, средновековна. А в западната част каза, че има. Ама не е желателно по май да са ходи там, а? Военните ги и маниарски ями, ето къде. А това са и маниарски ями, да знаеш. Пред нас където е. Ето къде се забелязват на няколко места. Такива. Каманак е останал, има и дялани камъни по пътеките. Градежен. Да, то е водоизточник, тук е от дясната ни страна. Еми те... Е, там ли че е останала някаква стена? Те може и военните усреща да са купали, може и манярия са го купали. Но каманак има. Останал е камък. Ето има пейка. Ей го усреща какво е останал от крепостта. И военните са се направили отзад бункера. Граничните, те военните на времето са го правили, граничарите.
охрана на границата. Е, ми трябваше да минем църквата. Епа, аз съм познал. Църквата. Влазат те момчета, де идват на постове. Ами те идват да върнят тук границите. Да не идват бижанците. Ето я. И табела си има. Е, това е оригиналната вече. Е го Хорусана. Не е мръднала и тук те. Тук там е са отлюспел. Парчета. Ще дойда, искам да се кача горе, да видим на табелата какво пише. Това е границата. Нали отсреща е Турция? Ей ги вишките, тук е. Ето това се вижда, селата. Това отсреща е българско вече. България е зад нас. Село Щит. Село Щит. Римска стена, крепост Скутарион. Намерихме я. Открихме я. Тук е долу се виждат каманаци. В ниското. Вероятно са останки, е там отпред пак. Но тук има и съвременни строежи. Канали, нещо са правили от отводняването някакви. Доста е запазена, някъде порядъка на около 15-20 метра е продължавало напред. То личи до някъде. Да, ще я хвана. Но искам и отгоре да снимам нещата. Село Щит, крепост Скутарион. А е това караулките. Ей, тук е каманака. Кирпиче, тук е. Това е съоръжението. Тръгнали сме за една скална църква. Господина ще ни води като водач. Айде да минем от тук, тъй поне църквата, да снимаме и тръгваме. Усреща е била крепостта, Скутарион. Там сега има караулки, бункери, правени на времето 20 век, 21. 21 няма, 20 век със сигурност. Гранична застава. Човека ми каза, че е имало тук на времето. Сега няма нищо. Сега са руини. И необикновени руини са останали. Значи, тук е била заставата. Тук са били граничарите, така ли? Да. УАЗ 452. Водач Редник Петков. А, да. Редник Петков.
Ако гледа клипа, ще знае, че е служил някога тук. Тъй, тук му е бил УАЗа, гаража. Да. Кой знае колко, преди колко години е било това нещо? Кога са ги унищожили тези застави тук? Преди колко години? Демокрацията 89, а по-късно, 91-а и 2-а ще е било. 93-та и 4-та година са унищожили заставите. Сградата на граничарите.